Здравейте хора, добре дошли на новия епизод на Forza Horizon 3. От този епизод нататък променяме малко правилата, понеже прекалено много желаещи хора имаше за Audi R8 V10+. Не го виждате това Audi заради това, заради тези хора, ами заради това, че правилата на играта малко се промениха. Няма как просто да побера чрез коментара на десктопа, на просто на монитора. Затова па коментарите бяха малко повече даже от 40 коментара, сигурно, които искаха точно Audi R8 V10+. Затова реших да променя така, за да няма сърдити, защото максимум 15-20 човека могат да се поберат на екрана, и да няма сърдити, че някой съм ги пропуснал. Просто влизам в някой сайт, който пиква рандом коментар под клип в YouTube и просто там пиквам, да. И виждате в момента на екрана, срещу вас се падна този човек от такъв сайт и той поиска Audi R8 V10+. И заповядайте, всички, които искаха Audi R8 V10+, се надяваме, че останал доволни. Така че хора, под този клип може да оставите също коментар с това какво искате да видите в следващия клип. И вече не е задължително да се падне точно тази кола, която е коментирана най-много пъти, защото всичко е нарандо, всичко е до късмет. Примерно, ако 50 човека искат Мустанг, един човек иска Субаро, може Субаро да се падне. Всичко е до късмет, хора, всичко е до късмет. Да, нека преминем към истинската част вече на клипа. Да чуем малко звук от това прекрасно Audi и да го тест драйвнем, най-важното. Така, малко да ви разкажа за този Audi. Той Audi е от 2016 година, последния модел, доколкото знам, на Aerosmiths. На Aerosmiths-те вътре салон е много брутален. Виждате, всичко е, всичко си има, даже в дясно от километража виждам, че има той, как се казваше, GeForce май беше. Тоест точката, къде, в която има къде се премества центъра, когато, на колата, когато подавам газ, примерно отива назад. Центъра на колата просто се дърпа много назад. Виждате, набивам спирачки, той отива напред. Това е много брутално. Кое имаме друго по табото? По табото имаме Power. Nice. Power, той в проценти ли? Да, Power в проценти имаме. Имаме и Торк, също в проценти. Торк, това е въртящия момент, ньютон метрите. Който не знае, Power е мощността, предполагам. Това са имали предвид тук. Обаче защо не се мърдат? Йо, кръгово. Какво да ви кажа? Виждате този прекрасен номер, който все още не е разгадал какво означава. Означава V12 Hunter. Hunter, глупости. Hater. Hater, да. V12 Hater. Аз съм V12 Hater, защото карам V10 кола все пак. Аудиото има много брутален звук, забележете. Има по-различен, доста по-различен звук. Има спрямо RS4-ката, което е напълно нормално. Две различни коли са. Сега някъде, ето как аз. Има 7 скорости, да. 7 скорости има. Друго кога да ви разкажа, опа, щях да изпусна завоя за малко. Друго кога да ви разкажа, знам, че колата е тон 220 кг, не, тон 215 кг е колата, олекотяване. Макс аутната е колата, което означава, че в момента около 700 коня, горе-долу, нямам никаква представа колко е. Около 750-750 коня, 800 максимум, де, защото, знаете, когато включа на километри в час, мощността на колата се променя в киловати. Това е Forza все пак, така е прието явно тук. Затова, когато съм на километри, ми го изкарва около 590 кВт, 590 кВт, мисля, че са не повече от 800 коня. Може да греша. Всеки, който е заинтересован, може да провери в интернет киловати към конски сили, да си ги превърне. Има калкулатори, има работи.
грубо казано 800 коня. Идва тунел, има яко звук. И от колата има много брутален звук, отвътре, от салона. Цвета е супер як, между другото. Белия цвят, до сега бяла кола, мисля, че съм нямал на нито един клип. Ето е първата бяла кола, R4-ката беше сива. И Aerosmith-ката е първата бяла кола, която виждате на канала ми. Нека ли да ходим? И аз сега ще я тестваме. Топ спида на магистралата. Много лесно тръгва, между другото се върти. И аз ще отидем тук лява лента. Ще спрем тук. И ще тръгнем без лаунч контрол, без нищо тези жанти. Можеш по-тъмни да ги направя, много са сиви. Така от някъде около 4000 оборота, 4-5 ще тръгна. С малко гъщица и ще се опитам максимално малко да въртя гуми, за да тръгна максимално ефективно и бързо и до първия завой да видим колко ще дигна. Така 4,5 оборота, фиксирам. Цели 10 000 оборота, не са 10, но са 9,700 някъде. Това върви супер много, 270-275 км до завоя. Сега не ми се иска тук да се облъсна, разбира се, на този завой, затова малко ще понамалим и след този завой пак ще направим един старт най-вероятно. Или просто ще вляза с голяма скорост. Не, ще направим един старт след този завой. Ето тук ще отидем пред Мерцедеса. И ще спрем тук. Сега тръгваме по-бързо. Няма, тук тръгнах с гуми, сега не стана така както стана преди малко. Тук малко с гуми тръгнах, но все пак тръгнах доста бързо. 300, вече ударихме 300, това е добре, това ми харесва. 350 ще ударим, сигурен съм, защото имам още 7 скорост, ако 6 свърши за всеки случай. Но не вярвам 6 да свърши. На камерите ще минем с колко? С 340 и колко? Да видим. Камери, къде сте камери? Хубави камери. 348 км в час. Даже има още къде да дига. Той минимум 400 ще дигне, ако се изсили на някакъв дълъг път. Обаче не, за 400 му е прекалено малка мощността според мен. Да, то не може. 359 до тук имаше максимална скорост и Ягуара ми пресече пътя. Съблъснах. Благодаря ти много, скъп Ягуар. Много хубав Ягуар. Браво. Точно така се излиза. Просто нямам думи. Прекъсна ми хубавата сесия. Не успяхме да изчислим максималната скорост, но тя е около 360, мисля, че 362,3 максимум да дигнало. Ама все пак, какво да направим? Ягуарите са бавни просто, много болни коли. Оф, не ягуарите, ботовете. Ботовете са големия участи в тази игра. Това беше бот, който ми сече пътя. И тук ще мушим ли? Оп, успяхме много ясно. И сега успяхме да спрем. Сега, може да отидем на хубавото летище. Не, може, ами ние ще отидем на хубавото летище, защото искам да видим там как ще бъде колата. Найс! Има як вид, между другото. Много як вид има. Я да го гледаме. Аз не я огледах даже май, преди да тръгна. Ей, това беше Ферари. Това беше бавна кола. А ето това е Ауди, това е бърза кола. Всъщност разпределението на мощността на колата на към осите, нали, предна и задна ос, защото е все пак е all-wheel drive колата. Разпределението е 85 на 15 към задната ос, което според мен е прекалено много на задната ос. Не знам защо така са го направили, може малко повече да са разпределили към предната ос и тогава според мен ще има много по-бърз старт колата. Защото реално като тръгвам сега, реално сега като тръгна
И то върти само задните гуми. Върти ли ги задните? Да, предните даже не тръгва да ги върти. Задните буксуват, предните не мърдат. Стоят се на място. Сега тук трябва да завием към ледището ни. Така, гумите сами чухте, че тръгнаха да поднасят. Ако бях завил още повече, просто щяха да изпушат и да хлъзнат. Уж съм вкарал и повече кембър на... Така, сега сме след Бентлито. Обаче той Бентли, понеже е много бавно и няма как да подам повече газ, като съм след него. Аре, не мога да вкарам в пътя даже. А барчето, видяхте ли го малкото барче, какво прави? Подавам. Тя да видим, аз нямам камера на летището, аз забравих пак. Е, нищо хубаво, ще видим горе-долу до въображаемата камера с колко километра в час ще миним. Аз горе-долу знам къде е камерата, защото нали, в онлайн сесии ти изкарва абсолютно всички камери, независимо от кой левел фестивал си ти, нали, кой левел ти е твоя фестивал, имаш абсолютно всички евенти изкарани, отключени и горе-долу, да, имам представа къде се намира камерата. Сега ще тръгнем пак с минимално въртение на гуми, дали ще се получи. Добре, получи се! Това беше бърз старт, сравнително бърз старт беше това. Така, камерите, къде бяха камерите? Има още, има още, има още. Да кажем точно тук, 336 км в час видях, макар че камерата май беше малко по-напред, да кажем 340 горе-долу сме минали през камерата, което никак не е малко, честно казвам. 340 км изобщо не са малко. При положение, че летището е една четвърт миля, в смисъл от началото на летището, където стартирахме до камерата, е точно една четвърт миля, доколкото знам. За една четвърт миля 340 км изобщо не са малко като цяло. Така, на къде да тръгнем? Къде ще ни е следващата локация? Я да се... да видим. Къде ще ни бъде следващата локация? Май се сетих, тук има един път нагоре към гората. И до този път има един много брутален паркинг. Следващата ни локация ще бъде локация за снимки. Затова ще се насочим на там. Аз откъде мога да изляза за там? Само напред, напред, няма се получи, нямам асфалт за напред. Трябва да завия, трябваше да завия, добре, на следващата ще завия надясно, после наляво и ще изляза към оня път. Само напред, ясно, покрай завода. Сега ми стана ясно откъде ще минем. Така, тук надясно, после наляво. Той кой е, той кой е, той Бентли, Бентяга мисля, че беше. Ако не се бъркам, джипчето. Ако някой прояви желание да го види, може да го види в някои следващи клипове. Не, глупости. Той DLC. Той DLC няма как да го види той Бентли в някои следващи клипове, в следващи клипове. Защото аз DLC-то го нямам купено. Не ми се дава по принцип 15 лева за... DLC-та, има 8 DLC-та към играта. И то не е DLC, ами карпак е. Аз го нямам точно този карпак с бендлето. Също и IOS-мицата. Опа, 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 опа. Чакай ця, тук стана беличка. Ех, тези физики на тази игра така не се научиха. Как се правят хубави физики, хубави качествени физики на кулите. Вана, или просто не се научиха да правят хубав force feedback. Физиките са много яки даже, ама force feedback е гарен, може да се усъвършенства. И аз да спрем тук, че... Излизаме на пътя към оная хубава... Той е паркинг, да. За една фотосесия ще отим на този паркинг. Оп, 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 оп. Той излезе много така. Изненадващо излезе. Така, този път. Този път. Уж, уж успях да овладея. Тя се хвърля от една страна на друга. На другата. И аз, реално,
Ако имаше хубав качествен Force Feedback тази игра, аз нямаше да си играя да въртя вулана в едната посока, като в другата, ми той сам щеше да са... да са... мятка от едната на другата посока. Я да видим кой ще спечелим от този wheel spin, да се надяваме, че ще спечелим така доста кредити, защото... защото нямам никакви, останахаме само 136 000 кредита, вече са 166 000 кредита, което не е абсолютно никак много. Обеднях след като взех, след като си купих богачето и сега хвърлих около 350 000 кредита за Aerosmith-та. Има също такъв вариант да си купувам колите от аукционите, но там, за там трябва да имам прекалено много време да отелям и да следя кой дава, кой не дава, кой надава, кой е надал повече от мен на аукциона. Да, по-ефтино излиза, доста по-ефтино някой път може да излезе, отколкото е като си купуваш чисто ново от магазина. Но трябва да имаш време, аз такова нямам просто. Къде беше този хубав паркинг, аз да не го изпуснах? А, не бе, не съм го изпуснал, ето го, ето го. Те ще не се преварят сега, нали? Да. Да ги пусим и тогава да забием мини към паркинга. Да, ето го паркингчето. Хубаво място за една фотосесия набързо. И да, хора, клипа ви е харесал, не забравяйте да ударите по един палец нагоре, който се е събнал вече, може да цъкне към банката. Не може, ами трябва да цъкне към банката, за да ви излиза всяко едно известие от всеки един мой стрим или всеки един нов качен клип. Също така, който не се е събнал, първо да се събни, след това да цъкне тази камбанка също така. И да, хора, до следващия клип. Пишете коментари, какво искате да видите. Чао, чао!